И така, уважаеми дами и господа, предстои и първата профи битка тук, на ринга на славата на Viking Free Fight, лето господне 2017, Mixed Martial Arts. Уважаеми дами и господа, три рунда по 5 минути или общо 15 минути епична битка в категория до 70 кг. В червения ъгъл приветстваме Мартин Петков, категория до 70 кг. Nigga got the black car from the swipe this shit. This that higher level stun, make it rain a lot of honey. Gated cheek, 30K to go get rid of a stomach. I'm a triple OG, nigga, 20 years and running. All my niggas down the ride like crash test dummies. And Jay don't stand in line. Червена гол, категория до 70 кг, Мартин Петков. 4G autos on the classic like that bitch got on some skates. Having dinner with Obama smelling like a pound of hate. Pound a day, smoking KK like a hippie in the 60s with this chick, trying to get my dick a hickey, had to get it out the mud, no wonder why I'm filthy rich, and I'm running through this money like it don't mean nothing to me, I might buy the highest bottle like it ain't nothing, bitch I'll buy a 20 bottle worth of clothes like it ain't nothing, drop $100,000 like it ain't nothing, bitch I go and buy a brand new car like it ain't nothing. И така, уважаеми дами и господа, още веднъж приветстваме Александър Евстатиев, Синегъл! Започваме с професионалните срещи. При мен е Николай Николов. Да ви го представя, може би 7-кратен републикански шампион по ММА и 2 пъти европейски шампион. Здравей, Ники, приятно ми. Здравейте. Първата среща в синия ъгъл, представителя на домакините от Десант Варна, Александър Евстатиев. Срещу него Мартин Петков от Бокидо, София. Категорията е 70 кг. Ники, какво мислиш за тази среща? Познаваш бойците и двамата според мен? Ами знам, че двамата бойци са доста обиграни в стойка. Александър е изключително добър страйкър. Занимава се от 16 години активно с кьокушин карате. Но в последно време е изграл на ММА подиума и трупа доста победи. Да, за зрителите да кажем, че тук вече правилникът е професионален. Рундовете са 3 рунда по 5 минути. Неуспешен опит за атака, според мен, някакъв на Мартин Петков, но много разпилени удари. Александър ще се възползва от абсолютно всяка възможност да нанесе тежък удар, както с ръце, така и с крака. О, но тук виждаме добра комбинация с ръце от Мартин от София. Да, Мартин Петков. Много голен тръгна, според мен. Не знам, ти кажа, че специалист, но влязаха два от ударите. Да, не разбира се. Силни, но... Според мен, тъй като Александър е по-високия боец и държи боя от разстояние, единственият начин боец от София да го стигне е да влезе вътре да в джоба. Вътре, точно, да, точно така, да. Но тук виждаме за сега доминация от боец от София. Да. Посира, успя да посира няколко удара. Не много силни, но успя. Това допълнително натрупва мотивацията в него. Точно така, да. Отново добра комбинация. Ники, хубаво дясно круше пасира Мартин Петров, нали? Да. Петков, извинявайте. Виждаме игра в тай клинч. В момента Александър е вкарал, мисля, и двете куки. Опитва се да установи контрол и да започне да пасира тежки колена. Знаем, че той е опасен с тях. Главата на Александър е в центъра, по този начин позволява не позволява на опонента си да маневрира особено ситуацията. Но виждаме мръсен бокс от страна на Мартин. Да. Но трябва да забележим, че Александър е в центъра. Той държи контрола на клетката.
Виждаме добра гилотина от Александър. Това може би ще е краят. Дали ще успее? Добре го е хванал. Хванал го е добре, трябва само да заключи краката според мен. Да. Но е доста дълбоко. Наистина, лявата ръка на Александър е попаднала доста дълбоко. Отпусна захвата. Да. Няма нужда да хаби всички за да сили. Хаби, за да не хаби сили. Още така, но в момента да. Виждаме риерния кетчок. Отлична защита на Мартин. Мартин. Александър взе маунт. В момента според мен ще се опита да разкъса захвата на Мартин. И ще започне да се опитва да постира тежки удари. Отлична защита на Мартин. Александър се опитва да вземе гърбът на опонента си. В момента и двамата бойци се борят за по-добра позиция. И това вече е риер нейкед чок. Може би това ще е края, дами и господа. Да, Александър заключи с риер нейкед чок в първи рунд. Мартин Петров. Петков, извинете. Браво на варненския боец, да, много добре се представи. Както и каза Николай. Това показва, че смислените бойни изкуства трябва да се взимат сериозно в абсолютно всеки аспект. Виждате как един страйкър успя да доминира и на земя, и в стойка. Браво на Александър, прекрасна игра. Да. Много аплодисменти за неговия достойен опонент. Разбира се, много достойна игра. Постави Александър в много неприятни позиции, но тук се вижда истинския дух на един боец. И така на вашето внимание, уважаеми дами и господа, победител с сабмишън за Александър Евстатиев Синегъл! Това са моментите на триумфа, които си заслужават вашето внимание. Аплодирайте го още веднъж! На живо зала Конгресна и пред малкия екран на новата телевизия P1P Action Television. И така, уважаеми дами и господа, видяхте първата профи битка в Viking Free Fight 2017. Уважаеми дами и господа, сега предстои и вторият файт в клетката на славата. На вашето внимание в Синегъл тази вечер, във втората профи битка, тук в зала Конгресна, Пламен Бачваров! Очакваме Пламен Бачваров, който избира фолклорният мотив за своята поява. 70 кг. Син ъгъл за Пламен Бачваров. Петколо капитанине, петколо командирине. Ялла сай, петко, остави от сванка пусто хайдуство на майка ти са на фона за приемата мелодия в изпълнение на Васил Михайлов. Вашата поисменти още веднъж, дами и господа, за Пламен Бачваров Синегъл. А сега очакваме интернационалното присъствие на Мохамед Елебауди от Египет! Битка при 70 кг-овите, Мохамед Елебауди! Our guest, Egyptian fighter, Mr. Мохамед Елебауди from Egypt!
غزاكم شهيد راشد حاسبكم حبيب اللهم صل على محمد. Уважаеми зрители, предстои да гледаме втората професионална среща от професионалния турнир Viking Free Fight. Заедно сме с Николай Николов. Пламен Бачваров в синия ъгъл на клетката срещу Мохамед или Буди от Египет. Мохамед или Буди от Египет е от школата, от която беше Хасан Емат Арафа, който участваше в първата среща. Точно така, и двете момчета са... Тоест, ники да очакваме, че и този, и той ще бъде със сила Муай Тай или специално с Муай Тай. Точно така, и двете момчета са от националния отбор на Египет по Муай Тай. Шампиони при това. Да. Но българинът Пламен Бачваров е, доста обигран. Доста сериозни кикови вкарва египетския състезател. Точно така, но според мен Пламен ще запази спокойствие, защото зад гърба си има солиден опит. Виждаме, че установява дистанцията, дори виждаме да. Лека усмивка. А мислиш ли, че Пламен трябва да бърза да премине на земята? Когато играе с такъв специалист по Муай Тай, как мислиш, че? Според мен Пламен може да... Където предпочитате, там може да приведе играта. Мисля, че той държи контрола в момента. Да. Той е в свои среди. Не, това е моето мнение. Но за сега боецът от Египет държи центъра на клетката. Извинете. И перфектен дъбъл лег тейкдаун. Влезе право в двата му крака. В момента Пламен установи сайд контрол. Колена в торса от страна на Пламен. А сега е интересно да видим египетския състезател дали ще има умение на земя или... Точно така. Пламен виждаме агресивната игра, неспирен натиск от страна на българина. Сложи, постави коляно на стомаха, вече взе фул маунт. Взе фул маунт, да. За сега пълна доминация на българина. Но Пламен спокойно работи на земята. Точно така. Нито прибързва, нито е изнервен, работи си последователно. Ами, момчето е натренирано, знам, че на Хъсън винаги излиза за победа, да. Винаги излиза натрениран, винаги излиза готов. Ники влизат доста удари от тези, от 10 удара. Точно така, може би съдята... Ето, продължават да влизат удари. Съдята наблюдава доста внимателно, да. И може би мача ще бъде спрян всяка секунда. Да, всеки момент, край. Това беше краят. Край. Победа за българина. Много Пламен добра Бачваров. Победа. Вижда се, че българина си е написал домашното добре. Възползва се перфектно от слабите страни на египтянина. Но видяхме всички в началото как тръгна с три хайкика. Може би на това разчиташе той, ако го изненада в началото да прекрати мача. Много добра победа за Пламен Бачваров. Браво на българския състезател. Браво наистина. След награждаването на нашия боец, след което ни очакват още 5 професионални срещи в формат ММА, 3 рунда по 5 минути. Уважаеми дами и господа, победител в тази профи втора битка тази вечер с технически нокаут Пламен Бачваров, синъгъл! Спецплакети, уважаеми дами и господа, от името на една известна дама от Варна. Връчва ги Дани Бахчеванова, фитнес тяло на България и майстор на спорта. Сега към третата профи битка, уважаеми дами и господа, в клетката на славата на Viking Free Fight 2017. На вашето внимание, отново 3 рунда по 5 минути. Синъгъл Петър Кръстев!
публиката е отново част от мотивацията. Очакваме Петър Кръстев в синия ъгъл. Категорията 77 кг. Петър Кръстев. Сега от ACDC ще завъртим различна плоча. На вашето внимание представяме в червения ъгъл опонента на Петър Кръстев, Владислав Калиута от Украйна. На вашето внимание, уважаеми дами и господа, нашият гост, ММА боецът от Украйна, Владислав Калиута, червен ъгъл. Красной уголь. Though many have come, there will never be another one quite like yellow. Face to face, лице в лице и юмрук срещу юмрука. Slick, sit down, you ain't in the city, chump. Special K, make the kiddies come. Get you some, get mini guns. Move them out, 10 toes down, penny none. Петър Кръстев, син ъгъл срещу Владислав Калиута от Украйна. Червен ъгъл, рефер на двубоя, Росен Русев. Третата професионална среща за тази вечер е на Петър Кръстев от София в синия ъгъл срещу Владислав, или Владислав по-точно, Калиута от Украйна. Знаеш нещо за украинската школа? Аз съм, виждал съм украински представители, мисля, че е доста добра школа в ММА. Едно мога да ви кажа. Украинските бойци, първо на първо, са много здрави, много корави момчета и няма се дадат без бой. Но знам, че Петю Кръстев, който е от, в момента живее в София и тренира там. Активно в момента се занимава с ММА. Изключително разнообразен и комплексен боец е Петю. И можем да очакваме изненади всеки момент от страна на българина. Юники, виж 4-5 опита за хайкик от страна на украинския състезател. Точно така. Изглежда, че украинския боец е страйкър. Спокоен е. Взел е центъра на клетката. Но Петю... Добра защита на Петю, да, втори път. Точно така, но тежки ритници, много добър натиск на украинският боец. Ъперкът е прав от страна на украинският боец. И добра защита от Петю имаше. Точно така. Дистанцията на Владислав е на ниво, това мога да кажа. Но... Не е екскурзиант, това е боец истински. Точно така, и двамата са истински бойци. Перфектна подсечка, но изглежда, че Владислав не иска да задържа боя на земя. Това ми направи впечатление. Украинеца бяга от боя на земя. Това може би трябва на Петю да му... Вижте колко е спокоен, да. Само българският боец. Както е много комплексен. Явно Владислав го е проучил. Но ето за втори път ляв десен апперкът и ляв прав от страна на украинския боец. Явно тази комбинация му върви. Украинецът е обратен гард. Това допълнително затруднява заграждането на Петю. Явно за това създава допълнителни проблеми на българският боец. Но за сега Петю успя да запазва самообладание. Петю вкара 4-5 лоу-кика от началото на мача. Точно така. Това е неговата игра. Той е пречупвал опонентите си с тежки
с тежки ловкици и с комплексна игра. Просто това момче няма задна, така да го нарека. Да. Поема ударите и върви напред. Истински бойци. Много добра защита на Петю Кръстев. Много добра защита. Личи се, че е подготвен добре, скъсява дистанцията, за да избегне тежките кикове на Владислав. Да. Приятно съм изненадан от Акминския боец Владислав. Не знам Петю дали не трябва да опита да пренесе играта на земята. Точно така. Според мен Петю все още е спокоен и не се усети особено нареден. Както ви казах, дори на жаргон да отиде в дълбоките води, това момче знае как да се справи с тежки ситуации и сме го виждали доста пъти как се връща и побеждава от такива моменти. Както каза ти, той не дава назадна. Дори и да получи, той продължава. Явно това е геймплана на неговият отбор и най-вече на него. Също изявен боец от неговия купе Влади Кънчев. Изключително атрактивен и агресивен боец с изключително агресивна и нокаутираща сила. О, тежко, тежко край! Тежък апъркът на Владислав и това беше края. Просто таймингът беше на лице. Много е той. Нямаше какво да се направи. Нищо не може да направи. В момента, в който и Петю вървеше към него, нали? Нямаше какво да се направи. Матчът трябваше да бъде спрян. Ето ние виждаме, че Петю все още не е особено стабилен. Право в брадата, ако не се лъжа, попадна на перкътът. Но това се получава, когато... един боец избира силни опоненти. Само по този начин може да... Да се развива и да върви напред. Точно така. Точно така. Респекти за двамата бойци. Те показват взаимното си уважение. Браво и на двамата. Браво и на Петю. Аз мислях, че ще прехвърли боя на земята. Може би ще да е по-добро решение, но това е ММА. Няма нищо сигурно. В този момент, когато тези бойци се поздравяват, аплодирайте ги. Това са мъжки постъпки. Запомнете тези мигове. И така. Победител с нокаут, дами и господа, в третата профи битка на Viking Free Fight 2017. Аплодираме Владислав Калиута от Украйна! Победителят е встречи Владислав Калиута от Украйна. Красно и уголи. Спец награди, уважаеми дами и господа, от името на Дидо Митев, собственик на FitMac. Дами и господа, всяка една емоция ще е предпоследна, обещаваме ви това. А в края на това супер зрелище, наистина интригата ще кулминира. Но до тогава има време. На вашето внимание, уважаема аудитория, поглед към следващия перформанс в ефектната витрина от невероятни боеве на Viking Free Fight 2017. Ще презентираме една интересна фигура, която има много поддръжници в залата и в град Варна. Човек и боец с колоритна популярност в нашия град. На вашето внимание приветстваме Николай Тошев Черпанския, Синагъл! Битката при 105 килограмовите предстои! Николай Тошев Черпанския, Синагъл! И малко Рамштайн за разведеване. И сега на вашето внимание Николай Тошев Черпанския. Синагъл! Срещу него, дами и господа, снага срещу снага, ще застане точно в клетката Червенъгъл Александър Цонев! Очакваме боецът, вторият боец, при 105 килограмовите, Александър Цонев, Червенъгъл!
Папин Хонг Конг и мистър Каскин. Добър вечер, България, какво става, мацки? Дилъри, авантаджи, всички те познавам ги. Здрасти, мона ми, не пипай телефона ми. Аман от клама ви и келеши мамини. Машинка джи, лаба ви, психопати всякакви. Търси наргиле, гледам прави го добре. Любимата му манджа е чушки пълни с ганджа, бе. Истов, запад, север, юг. Седмата среща за тази вечер е категория 105 кг, тежка категория. Николай Тошев в синия ъгъл срещу Александър Цонев от град София. При тежките състезатели един удар решаваш, Ники, нали така? Точно така, всяка секунда всичко може да приключи. Затова съветвам зрителите на B1B да не мигат по-добре. Уважаеми зрители, интересна среща, надяваме се, ще бъде 105 кг са двамата бойци, тежка категория. За вас коментират Йордан Петков и Николай Николов. Единствено за телевизия B1B Action, новата спортна телевизия на България, по която може да гледате пряко всички състезания по бокс, кикбокс и ММА в България, но да се върнем към срещата. Първи рунд започва. Значително ръстово предимство за бойцът от Варна Николай Тошев Чирпанския. Интересно е, че дистанцията е много стеснена за бойци в тежка категория. Явно ще... Явно и двама са дошли за едно. И това е нокаута. Много е близка дистанцията, наистина. Не? Може би това е заради бойцът на име Александър. Тъй като той е по-ниският опонент и това е неговата цел. Да е вътре в джоба. Точно така. Виждаме опит за фронткик на... Николай Тошев Черпанския. Николай Черпанския, да. Финтове, добро влизане, но това но беше затиснат и влизането не беше изпълнено. Добър спрол от страна на Николай Черпанския. Колена от Александър. Тежък бодишот на Александър. В момента и двамата са бути са в клинч. Върнаха се в центъра, двамата бойци. Ляв суч в главата на Александър. Добра размяна на двамата бойци. Отново ляв суч, явно това... Оп, дясно круше, много сериозно влезе, нали? Тежко дясно круше. Явно брадата на Николай Черпански е направена от стомана. Да. Защото това беше... Ето, това според мен е край на мача, нали? Това е край на мача. Човек не може да понесе много от такива тежки удари. Първия дори визуално да не му пролича, той се оказва неговото влияние. Особено в тази категория. Със сигурност се е разтърсил. Но Александър Цонев спокойно започна мача и постигна това, за което е дошъл, с явно спазвайки неговата тактика и тази на тренерския му щаб. Която е. Точно така, както казахме в предния матч, когато имаш един добър геймплан, идея за боя, нещата протичат по-лесно. Отново респект и уважение за служаващия аплодисменти и на публиката от зала Конгресна. И така на вашето внимание, уважаеми дами и господа, победител в четвъртата профи битка на Viking Free Fight, червения ъгъл Александър Цонев, категория до 105 кг. Разбира се, спецпризове от името на Ла Каса Петьо Митев. Финални снимки, разбира се, за варвенските и за националните масмеди. Нека да аплодираме победителя. Благодаря ви! Уважаеми дами и господа, ден преди голямата битка на титаните Мейуедър и Макгрегор, сега предстои едно истинско шоу на следващите остриета в петата профи битка на Viking Free Fight 2017. Уважаеми дами и господа,
приветстваме Драго Йорданов! Сина гол! Ето го и голямото острие от столицата на Златна Добруджа! Драго Йорданов! Синагъл! Категория до 77 кг! Ride around, find a nigga stuntin' on Front Street. With the shines on, niggas be looking like lunch meat. I run up on a nigga, pop one on the floor. Tell him come up off that shit before we start popping some more. Fuck a ski mask, man, niggas know who I is. I got a full clip, and niggas know I get big. I whoop your head, boy. You know why I win. Вашето та изразено са поизменти за Драго Йорданов, Синагъл! Категория 7-7. Тази вечер той ще се изправи срещу своя опонент и срещу неговите умения. Светелин Георгиев, червен ъгъл! It's like I done been through so much, man. I done seen so much shit out here, man. All this material shit, man. This shit don't mean shit to me, man. No. Like I done did so much, man. I ain't got shit to show for it, man. Вашите аплауси за Цветелин Георгиев, категория до 77 кг. Червен ъгъл! I like this. Рефер на двобоя, Росен Русев! Честата среща за тази вечер, уважаеми зрители, е Драгомир Йорданов от Варна срещу Цветелин Гергинов от София. Лично с Ники двамата мислям, че това ще е една от най-интересните срещи. Той познава много добре и двамата бойци и тяхната игра. Какво мислиш, Ники? Мисля, че двамата бойци са много подготвени за тази среща. Двамата приемат това като начин на живот. Двамата бойци са физически много здрави, много корави момчета, гладни за победа. И матчът започва. Първи рунд. Можем да очакваме центъра на клетката да държи Драгомир Йорданов, тъй като той е изявен страйкър. Наскоро записа победа на профайт. Прекрасен десен прав. Засече го право, когато Цветелин пусна задния си лоукик. Тайминга перфектен. Два доста добри лоукика на Цветелин. Ляво маваше поясира Драгомир. Личищ. Напрежението може да усетите буквално във въздуха. Двамата бойци са доста напрегнати. Добра комбинация напред на Драго. Определението за истински файтър, това е той, Драгомир Йорданов. Добър тейкдаун на Цветелин. Това, което ми прави впечатление последно време, че Цветелин изгря напоследък, тъй като от няколко години е известен той и записа изключително добри победи, доминиращи победи над класни бойци. Както вече споменахме, над Влади Кънчев, може би началото на 2017 година, записа доминираща победа. По точка го победи той. Момчето просто не спира да работи, не спира всеки път, когато се бие, показва нови техники. Можем да го видим точно сега. И е физически издържлив. Аз съм го гледал 3 рунда пълни по 5 минути. Което важи също и за Драго, нали? Сигурен съм, че двамата бойци се стремят да са възможно най-перфектни. А това е един перфектен суип на Драгомир Йорданов. Браво!
каква образована публика. Отново двамата бути взема центъра на клетката. Добър ляв прав на Цветелин. Добър десен на... Добър десен, о, какво да. Коляно! От страна на Цветелин, но Драго не изглежда разтърсен. Добър десен прав. Серия крушета от Драгомир. Много добра игра на Цветелин. Двамата бойци са наистина класни. Може би са на върха на, на българският ММА в момента. Категория до 77 кг. Вижда се, може би лека аркада от окото на Цветелин Гергинов. Лявото око на Цветелин, да. Но виждаме, че Цветелин не отстъпва изобщо. Също така отвори аркада под надясната скула на Драгомир. Перфектен тейкдаун на Цветелин. Много класна игра. Двамата бойци са просто перфектни, брилянтни. Обясни на зрителите какво се случва в момента. В момента и двамата бойци се опитват да установят контрола един върху друг. Опитват се да покажат доминацията си над опонента, но за сега матчът според мен е равностоен. Аз не виждам... Не виждам фаворит за сега. И ето тейкдаун на Цветелин Гергинов. Сингъл лег тейкдаун. Перфектно измъкване на Драгомир. Невероятен матч, дами и господа. Зрелище. Залата аплодира силно и двамата бойци. Много мъжки се бият. И технически много грамотно. Това е наистина страхотна среща. За тези, които не разбират, Ники, ще обясняваш на земята какво се случва, да е интересно и на зрителите на BMB. Беше много хубаво коляно. Получихме толкова много екшен в един рунд. Не знам какво повече можем да очакваме. Много добър тайминг на влизането. С това е известен боец от София Цветелин. Тежки ли са двете аркари, които получиха според тебе? Дали... Ние не можем да ги видим. Според мен няма спред мач да реди аркада на скулата, но не съм сигурен за... Според мен за сега няма опасност за спиране на мача. Да. А пък двамата бойци не изглеждат, сякаш ще намалят темпото скоро. Да. Първият рунд е към своя край. 10 секунди останаха. Финалните 10 секунди точно така. В момента? Ами, Боят Стойка е равен, така да нарека, но на земя според мен Цветелин с добри тейкдауни и добър тайминг успява да доминира играта на земя. Но все пак трябва да... Тоест рунда е за Цветелин заради двата тейкдауна, да речем. Основно заради тях. Може би да. Може би да. Съдите ще решат. Съдите ще решат, да. Но изключително интелигентна игра и от двамата бойци. Изненадан съм от добрата борба на Драгомир. Измъкна се от доста лоши позиции. Уважаеми зрители, наблюдавате осмата среща от професионалния турнир по ММА Viking Free Fight, който турнир може да гледате само по BMB Action, новата спортна телевизия на България. До края на годината екипа на BMB ще ви предложи много професионални турнири на живо по бокс, кикбокс, ММА и всички видови бойни спортове, както и автомобилни шоута. Но да се върнем на матча, който е за сега е най-интересната среща, нали, Ники? Точно така, зрелището продължава, дами и господа. Втори рунд. Поздравяват се двамата бойци. Видимо респект имат един към друг. Но и двамата не дават назад, както каза, че... Добър ляв на Цветелин. Добър ляв, да. Той е малко по-високият боец. Добър бодишот на Драгомир. Не беше достатъчно силен, но беше пласиран добре. Според мен това беше хлъзгане от страна на Драгомир. Да, не е падане от удар. Не беше, да. Не беше нокдаун. Точно така. Но това ще му коства доста да се изправи, доста енергия, доста усилие. Но виждаме, че Цветелин се възползва моментално от тази позиция. Но Цветелин играе много грамотно и на земя, не е само страйкър, нали? Точно така. Според мен даже неговата сила е земята. Перфектният тейкдаун
и с това довършва своите мачове. Да. Сега Цветелин седна на фул маунт. Това е една много трудна позиция за излизане. Много изтощаваща позиция. А тук според теб... Чолка, мисля, че е заключен. И аз мисля, че е заключен. Да видим... Не е сигурно все още. Само... А, Драгомир си... Измъкна се. Все още нищо не е сигурно, дами и господа. Много опасна ситуация за Драгомир, уважаеми зрители. Край. Край на матча, край на матча. За съжаление, бойцът от Варна Драгомир не успя да победи този път. Цветелин показа отново нови умения, нови качества, които му извоюваха победата. Този тежък матч завършва във втори рунд. Това потвърди твоите думи, както каза ти, че той в много мачове срещу много класни противници и надделява. Точно така. Защото Драго е един от топ бойците на България, както казах. Точно така. Това е красивото нещо в спорта ММА, че никога не знаеш какво можеш да очакваш. И така, уважаеми дами и господа, предстои обявяването на победителя, разбира се, и след това връчване на наградите. В тази профи битка, уважаеми дами и господа, и така, дами и господа, победител в тази профи битка с submission. На вашето внимание, аплодисменти за Цветелин Георгиев. Червен ъгъл! Сега посрещаме един голям световен шампион по кикбокс. Вашите аплодисменти за човека, който връчва наградите. Големия шампион Владо Вълев, Питбула! Един истински шампион на Варна и България и депутат от Народното събрание. На вашето внимание, дами и господа, ще посрещнем и следващата шеста профи битка от Viking Free Fight Лето Господне 2017. Първият, който ще се появи тук в клетката на славата, в синия ъгъл, е боецът от София Антон Пачов! Шеста поред профи битка на Viking Free Fight, гала вечерта, ММА. Антон Пачов в синия ъгъл от София. А сега очакваме неговият опонент. На вашето внимание, още един гост извън България. Антон Пазенко, червен ъгъл, боец от Украйна. Категорията е 9-3. 93 кг мощ и сила. Антон Пачов срещу Антон Пазенко. Красни угъл. Червен ъгъл за Антон Пазенко от Украйна. Если люди не близки, а рыбы не искренни. Видать, ментовках закончились мастики. Росен Русев. Чтоб наши делишки почистить, бля. Нас видно в бокс под землю, раз нас не видно. Или мы каждый в своей перхоти чисто помирный. Чисто по миру переобувшись, керя километражи намерений мерил. И на мой бонг, как на Боинг, много пассажиров. Тут потеряет твое тело заживо до живо. Тогда скажи нам, кто тут наживо? Если пять перед лицом и сзади три сложина. Простая арифметика. Видел, бля, многих президенты метят как. Видел, как табор уходит в небо. Предпоследната вечер за тая от професионалната гала вечер Viking Free Fight започва. В синия гол на ринга Антон Пачов от София. Срещу него е представителя на Украйна Антон Пазенко. Категорията е 93 кг. Полутежка категория.
Ники, познаваш ли Антон Пачов от София? И двамата им бойци са ми непознати, но виждам, че видимо са физически здрави момчета. Спокойни изглеждат. На ръст изглеждат еднакви на първо четене. Да. Може би с малко предимство за украинския боец. Да, точно така. Сега ще видим начало на първи рунд. Предният украинец се представя много добре. Ако са от една школа, българинът може да има проблеми. Ето и той тръгва с хай кикове. Солиден лав кик напред. Да. Десен... Добър лоу кик на българина и връща украинеца ляво и дясно круше. Добър тайминг на крушетата от страна на българина. Антон Пачов. Може би удар в слабините. Без деска, да. Неумишлено. Личаш, че не беше умишлено от страна на нашия състезател? Рефера. Състезател има право да се почине около няколко минути. Да се възстанови от този удар. Изглежда, че е готов. Тежък удар от страна на българина. Да видим дали ще успее да го довърши на земята. Не съм запознат с играта на украинеца. Но за сега тежък ground and pound на българина, но трябва да внимава. Тежък, много тежки удари влязаха, много тежки удари. Трябва да внимава с гарда на украинеца. Как се струва на украинеца играта на земя? Ами, вижте, хванал е лявата ръка, да, отива да. Към армбар, ако успее да прехвърли левият крак и изтърва ръката украинеца. Но... Тоест той можеше да заключи ръката на... Ето сега отново прави опит да, за армбар. Армбара мисля, че е заключен. Ръката... Да, браво. Браво. Измъкне се от доста неприятна позиция да. Българ на Антон Пачов. Но трябва да внимава с поставянето на тези ръце, с позиционирането им. Но украинецът с тези действия показва, че и на земята е добре. Образован. Образован е, да. Солидни десни на украинеца. Доминация за сега на българинът. Доста добър ground and pound, бих казал. Много приятно съм изненадан от нашия боец Антон Пачов. Аз също. Много хубав ground and pound, наистина. Брай, ето, отново с много силен удар влезе в главата. Тежък десен хамър фист. И продължава. Продължава, мисля, че е доста наранен украинеца. Не знам колко тези удари ще може да понесе. Да, аз не знам. Но ръката на българинът е все още вътре. Браво. Може би и мисля, че това вече ще е края на украинеца. Може би... 7-8 удара един след друг получи украинеца. Добре постъпи българин Антон Пачов, че не изтърва в позицията. Предпочете да се прибере отново в гарда. Да, отколкото да рискува с един-два удара. Да. Точно така. Украинецът успя да заключи отново. Ники, той според мен е спечелил този рунд нашия боец, нали? Разбира се. За сега със сигурност. Видимо нанесе почти всички удари. Да, но силен ground and pound за българския състезател, да. Но два опита за ключ за армбар имаше от страна на украинеца, да. Който един беше почти го заключил. Точно така, нали? Можеше дори мача да бъде спрян. Можеше да бъде спрян, но много... Но трябва да внимава къде позиционира ръцете си. Отново добър ground and pound за нашия боец. Темпото на Антон Пачов е наистина високо за хора от момчета от такава категория. Да. А обясни ми зрителите, толкова много чисти удари влязаха в главата на украинеца и на тази категория 93 кг. Как мислиш според теб, че е той в момента? В момента украинеца може да е... В момента може да се държи само, защото е легнал по гръб. Но оказват влияние със сигурност се, много голямо. Ето продължава. Разбира се, че оказват. Да, ще видим как ще се почувства, ако успее да се изправи в стойка или... Второ, това е армбар. Ще видим как... Ръката успя да измъкна отново. Отново се измъкна нашия боец. Браво, браво, чудесно. Браво, хамър браво. Фистови на българина. Наистина, респект за украинеца. Респект за украинеца, да. За трети път. Изяде много тежки удари. Не знам това момче как все още успява да се държи и да се опитва да се изправи. Но не може да отречем и добрата защита от тези армбар на нашия боец, нали? Точно така. Проблема е, че ги измъква в последният момент. Да, в някои да. От случаите може да не
успее да стане точно по негов план, но за сега всичко върви. Да. На лице много агресивна игра от земя. Също съм наистина приятно изненадан от българина. Много добър граунд импаунд. Много грамотно игра и в стойка показаха грамотна игра и двамата бойци. Интересна. Браво на Окуринеца. Ето отново, но не, тук нямаше шанс. И грешка на Окуринеца доведе българина до фул маунт. Да, да. Сега може наистина да разгърне своята агресивна граунд импаунд атака. Последни 10 секунди, 10 секунди да видим какво ще се случи точно в заключителните секунди. Не, за сега не можаха да влязат удари на... Край на първи рунд. Край на рунда. Да видим как се чувстват двамата бойци. Особено ме интересно Окуринеца в какво състояние ще бъде след... във втория рунд. Много сърцато момче. Or need them. Take them out the hood, keep them looking good. With diamond cuffs gonna freeze them. First time they fuss, I'm breezing. Talk about what's the reasons. I'm a pimpin' every sense in the word, mama. Better trust and believe them. Интересен първи рунд. Няма съмнение, нали, според мен, кой е, за кого е рунда. Разбира се, Антон Пачов доминираше изцяло първи рунд. Интересно ми е дали ще могат да поддържат същото темпо и във втори. Според мен не. Но нека да видим. Нека видим. Може отново да бъдем приятно изненадани. Да, можем да бъдем приятно изненадани и двамата. Интересна игра показа Украинеца с тези три опита за армбар, които направи. Двата бяха полууспешни, особено втория, мисля, че както и ти го видя, беше почти... Според мен с всяка изминала минута момчетата стават все по-потни, все повече, все по-трудно ще успяват да се заключат, тъй като самото положение не позволява толкова лесно ключиране на опонента. Затова според мен най-добре е по-добра защита от събаряне, ако е възможно от Украинеца и ако бъде съборен, да се обстоя става не да заключва гарда, защото така се обрича да остане отдолу, както виждяхме в първи рунд. Чуваме Евгений Василев, който е във ъгъла на нашия състезател, как му говори Украинеца е по-уморен от теб, Украинеца е по-уморен от теб. Разбира се, като един треньор, негово задължение е да мотивира опонента си. Добър тейкдаун. Без подготовка, просто един добър тейкдаун. Просто Антон Пачов решава да играе на земята. Силата му е там, граунд енд паунда е. Точно така, явно е решен да завърши, завърши започнатото. И край на мача. Край на първи на мача. Окуринецът победи. Тук не можахме да видим с Ники от нашата позиция какво се случи. Гилотина на украинският боец. Явно промениха бързо тактиката от първия рунд, смениха стратегията и това доведе до победата на украинският състезател. Наистина изненадваща победа, но това е положението. За това каза, както казахме, добра среща и за двамата бойци. Двамата според мен след като победители. След малко реферът Росен Русев ще вдигне ръката и на победителя. Прегръдка между двама хора, които знаят какво означава респект на противника. И така, уважаеми дами и господа, победител в тази профи среща с сабмишън Антон Пазенко от Червена гала, Украина! Спесна игради, уважаеми дами и господа, купи и разбира се страхотни ваучери от един от основните наши съмишленици и партньори Спортдепо. Уважаема аудитория, това шоу, този мейн ивент, тази гала вечер наречена Viking Free Fight 2017, не би могла да мине без един човек със звезден статут в този сектор, в този бранш. Нека да аплодираме, уважаеми дами и господа, президентът на Българската федерация по ММА, Станислав Недков Стъки!
Благодарности и към най-големите в своя бизнес Призма, Light Show и профил звучаване от друго измерение. И така, уважаеми дами и господа, както се казва, много е рано за големи, пухкави, нощни, бели възглавници. Нашата гала вечер на ММА и свободни боеве. Тази вечер ще има и своята кулминация, защото наистина вие очаквате от самото начало. Или както се казва, който гледа да гледа, а който не гледа, обязателно да се прегледа. Идва и битката на вечерта, отново с международно участие. Пиршество за ситивата, 200 голени тела и изтоманени крайници, двама файтера, които ще преземат клетката на славата всеки момент. Така наречения main event, основната зрелищната битка в окото на бурята. Аплодираме ги още веднъж, или който не аплодира, ще черпи. И така, в профи битката на вечерта в категория до 65 кг излиза непобедимият до сега български торнадо топ боец Виктор Димитров! Категория до 65 кг. Виктор Димитров, Синегъл. По 5 минути, уважаеми дами и господа, Синегъл, Виктор Димитров! Дами и господа, вашите комплименти тази вечер изразени също в аплодисменти и за бразилския боен тигър Елисон Баяно Гонсалвес, категория до 65 кг. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Edison Baiana Gonzalez, Jogo Bonito. Our international fighter, red corner, в червения ъгъл тази вечер, кариоката Edison Baiana Gonzalez. Ето го нашият main event, двама мъже в града и двама бойци в клетката. Перона на вечерта, черешката на тортата, Виктор Димитров от Варна, представител на домакините от Викинг, срещу Елисон Гонзалес от Бразилия. Представиха организаторите бразилеца като шампион по ММА, нямаме информация за него. С Виктор знам, че вие сте приятели, да кажеш няколко думи за него. Виктор е много скромно момче, но това не трябва да ви залъгва. Един изключително добър ММА боец, страйкинг на световно ниво и образован на земя. Но противника му не знаем много, нямаме много информация за него. Знаем, че е черен клан по бразилско жилжицу, което изобщо не е малко. Изглежда доста спокоен в началото на първият рунд. Но Виктор просто налага своето темпо, налага своята игра и със всяка минута просто затиска все повече и повече своя оппонент. Много тежък заден локик на Виктор. Да. Искам да подчертая, че Виктор със всяка следваща среща избира все по-тежки и по-тежки опоненти. Това момче не подбира особено много. Жив пример е бразилецът пред вас.
Отново тежък заден лоукик. Равностойно за сега върви. Размера на лоукици. Мисля, че Виктор проучват... взима малко превес над нещата с тези тежки лоукици, които можем да видим да. Класира. Може би станаха 3 или 4 вече, опит за коляно, неуспешен. Много добър бок на, да. На Виктор. Добър десен Браво. Прав на Виктор. Много интересно прикрива ударите си, замаскира ги. Опонента не знае повечето случаи откъде идват. Това е толкова разнообразна неговата игра. Опит за ляв кик от страна на Елисон Баяно. Интересно, аз мисля, че бразилица като шампион по жузо, че се опита да премине боя да свали от стойка на земята, но за сега не виждаме такива тенденции. Не трябва да изключваме факта, че бразилците са едни от най-опитните ММА бойци в целия свят. Да. Хвана крака на своя опонент, бразилецът. Сега ще видим защита от събаряне на Виктор. Виктор се опитва да направи кросфейс, да изкриви главата на опонента си, така че той да не може да установи тейкдауна. Виктор буквално е на един крак. Изключително добър баланс на българина. Много добра защита, нали, Ники? Личи си, че е натрениран боец. Браво! Бразилецът се опита да експлодира, но неуспешно. Както казвах, бразилците са много обиграни бойци и могат да играят както в стойка, така и на земя. Затова ни трябва да се заблуждаваме, че бойцът от Бразилия може да е само граплер или само да се опитва да събаря опонента си. Може да е много опасен страйкър. Както... Не е за подценяване този боец бразилски. Разбира се. Казахме, че Виктор никой не си избира слаби опоненти. Момчето не подбира, просто иска да се бие. Ударите минават буквално на сантиметри. Много добра дистанция на Виктор, буквално дори не... ударите минаха на сантиметри. И много спокойно, много спокойно, Виктор. Просто познава играта си. Да. Много хубаво коляно. Брутално коляно на Виктор. Много хубаво коляно. Ето започва да разгръща своята игра бойцът от България, но ето и преден кик на... на Виктор. Отново на сантиметри примена дясната ръка на бразилецът. Дистанцията на Виктор е... доста добра. Продължава с бруталните кикове Виктор. Налага темпото си. Добър прав на бразилеца. Прав в торса на Виктор. От страна на бразилеца. Отново брутален заден кик и ляв прав. Довърши с дясно круше. Аперкът и бразилеца е наранен. Коляно и прав отново. Комбинациите просто летят за Виктор. Добър финт на бразилеца и десен прав. Но за сега според мен Виктор води този първоначален рунд. Добро коляно отново на Виктор. Явно стратегията му е по план, но бразилеца не спира да натиска. Последни 10 секунди. Браво! На бойца от България. Добър тейкдаун. Мисля, че с този тейкдаун рунда е наш. Затвърди рунда да. На 100%. Макар, че Виктор вкара доста силни лоукици в началото, след това доста чисти удари по сина, но с този тейкдаун той просто се гарантира вземането на първия рунд. Нали? Точно така. Жив пример за класен боец. Интересна среща, но бразилеца не е за подценяване. Разбира се. Както видяхме и в предната среща, всичко може да завърши за стотни от секундата. Както с нокаут, така и с ключ. Да, както и видяхме предния мач пред 93 кг, че как буквално завърши за стотни от секундата. Да. Да се надяваме Виктор да продължи по същия начин.
И да това... прочупи коравия бразилец. Ами това, което съм гледал до сега от Виктор е, че с, както казах, със всяка минута той започва да налага все повече и все повече бруталното си темпо. Според мен той разчита, той и тренирите му разчита точно това. Не знам колко е запознат бразилеца с играта на Българна, но и той се представя доста добре за сега. Той казваш, че във втория рунд, в третия, той вече след като се разиграл, постоянно дига темпото и влиза в ритъм, както се казва, нали? Точно така, той като една работеща машина. Да. Поне това съм гледал до сега от него. Един от най-атрактивните български бойци за мен лично. Аз съм приятно изненадан от бразилеца. Виктор съм го гледал, знам как играе. Но бразилеца съм много приятно изненадан, но да се надяваме... Старт на втори рунд. Виктор, пак повтарям, бразилците са класа. Не може да очакваме слаба игра от един човек, който идва от буквално една от болните столици на света. Да. И то на ММА точно. Но бразилеца става все по-агресивен. Интересно. Явно няма чак такъв респект от силата на ударите на Виктор. Тежа колкик, но Виктор е притиснат на клетката. Много е интересно, след всеки удар на Виктор бразилеца веднага контратакува. Мисля, че стана бъркане в око. Бъркнаха в окото на българ на Виктор. Но според мен това стана неумишлено. Започва отново рунда. Мачът е днес на, така се нарече, напрегнат. Дали има проблем с окото от това бъркане или се възстанови, как мислиш? Или известно време може да има малки... Това, което мога да кажа, че Виктор е един изключителният професионалист и дори да е наранен, според мен ще го замаскира доста добре. Да, за да не разбере противника. Точно така. Добър кик, добър лав кик на бразилеца. Добра защита от лоу кик на Виктор. Започва отново да влиза в ритъм. Добър преден апперкът на бразилеца. Отново дистанцията на двамата бойци е минимална. Браво, браво, браво! Много добре намери своя ритъм и в момента пластира два тежки удара българнат. Но бразилеца ги понесе много спокойно и продължава напред. Корави се, не можем да отречем. Добър десен прав в лицето на бразилеца. Видимо, той е по-нараненият опонент. Кръв се тича от носа му. Но можем да забележим, че бразилецът отново държи центъра на клетката. Завъгва с тия леви крушета, според мен. Да, бразилецът прави доста добри финтове. Mm-hmm. Не знам какво круи. Отново добър лоукик на българина. И естествено бразилецът връща. Това е едно истинско показно как трябва да изглежда един добър ММА матч. Тежка дясна балтия попадна право в главата на бразилецът. Забелязвам, че бразилецът продължава да използва само тази комбинация. Ляв апперкът и десен прав. Но за сега му е послужила доста пъти. Да. И продължава пак с нея. Но според мен Виктор е толкова компетентен, че успява да забележи това и да. Според мен скоро ще има отговор на тази комбинация. Ето треньорите казват на Виктор, че му играе на много близка дистанция. Тоест той се вързва на играта на бразилеца в момента, неволно може би. Може би. Но да не забравяме, че Виктор е много опасен с колени. Рядко съм виждал толкова агресивна игра, да. Колкото на Виктор с колени. Затова тази дистанция може да е... ключова за някои от неговите комбинации. Да, може и да чака своя момент. Не.
смени гарда и ляв десен напред. Отново възобнови нормалния си гард, може да има проблем с предният крак. Добро, даже много добро темпо на двамата бойци. Не показват да са особено уморени. Или поне не го казва особено голямо влияние това. А защо мислиш, че Виктор позволява тази дистанция? Наистина е близка, на която се води боя. Виктор е стратег. Явно, ето, както ви казах, погледнете колената, но бразилеца отново с мръсен бокс. Успя да посреди няколко аперката. Бразилеца успя да защити този път събарянето. Колена от бразилеца, да, размяна на колена. Опит за круши на бразилеца. И пак. Много тежка комбинация се опитава после на бразилеца. Добре, че парката се размина. Край на втори рунд. Напълно равностоен според мен. И според мен вече съдиите ще имат думата, но много достойна игра и на бразилеца, много невероятна игра и на Виктор. Да, браво и на двамата бойци. To you cowards, then it's gonna be quick. Aight? All your men have been to jail before, suck my dick. And all the motherfuckers you run with, get done with, jump quick. How the fuck you gonna poke the dog or some bum shit? Aight? They go to gun click, now I'm one shit, all over some dumb shit. Ain't that some shit? And niggas remind me of a strip club. Cause every time you come around, it's like, what? I just gotta get my dick sucked. And I don't know who the fuck you think you talking to, but I'm not him, I explain. So watch what you do, or you gon' find yourself very next. И дойде време за последния третен рунд от този супер интересен матч, който е финалната среща от турнира Viking Free Fight, който наблюдавате единствено по B1B Action, новата спортна телевизия на България. Възможно този рунд да е ключов за победата на един от двамата. Ники, как мислиш, втория рунд беше много равностоен, нали? Разбира се, да, беше много равностоен, но първият според мен беше за Виктор. Да, имаше тейкдаун в края на първия рунд, но да се върнем на третия сега. Бразилецът отново с агресивна игра, натиска напред. Вижда се видимо желанието му за победа. И отново се стои опасен десен на перкът за... Търси го с него. Търси го, да. Според мен, тъй като Виктор на няколко пъти успя да го събори, това е неговият предпазен ход. Ако Виктор тръгне да влезе, той зарежда задния перкът и е готов точно да го пласира. Да. Но ти сам, както каза, Виктор е много умен и като боец, той го е видял това нещо, вече го е смислял и така и иначе да няма да се хване в този капан, така да го кажем. Момчето си знае играта. Да. Размяна на лоукици има. Виктор отново обърна гарда, не знам какъв е проблемът. Възобнови нормалната си стойка, с лявата ръка напред. На сантиметри пропусна балтията. Да. Интересно, че Виктор много спокойно ги дава, може би ги вижда неговата така... И преди малко имаше една атака предния рунд, по същия начин. 4-5 удара, буквално на сантиметри от лицето му. Да, може би трябва да вземе мерки. Ето, това точно, влезе. Точно докато коментираме това. Но Виктор и треньорите му са професионалисти, знаят... Да. Знаят как се вършат работа. Доста добър ляв прав на бразилеца. Два поредни влязаха един след друг. Да. Оу. Виктор отново успя да блъсни, да удари след дясната ръка. Под лицата на двамата опоненти има видими щети. Но нормално след такъв бой. Публиката в залата аплодира силно нашия боец. Ясна балтия на Виктор. Да се надяваме да му помогне морално. Виктор, забелязвате ли как сега в момента Виктор държи темпото? Да. Добър спрол на Виктор и прекрасно и коляно. Сега Виктор е в защита, опитва се да
защити краката. Един тейкдаун за бразилеца може да му донесе доста точки пред в очите на съдиите. Да, тейкдаун се таксува. Трябва да отвори краката, Виктор. Да разтвори краката. Браво на Виктор. Но той е взел едния крак, може би ще опита сингъл. Ако успее да го прибере до гърдите си, тейкдаунът може да бъде установен. Но прекрасен баланс на Виктор. Браво и не спира да работи, дори когато е само на един крак. Да. Браво! Браво! Суип на Виктор. Успя да го завърти, но бразилецът отново е върху него. Разбира, че има да гони рунд. О, бразилецът има много... И защита от тейкдаун на бразилеца, но веднага Виктор пластира коляното. Адаптира се много бързо това момче. Много е свеж бразилецът обаче, Ники. Не знам дали виждаш. Просто... Важното е, че според мен за сега Виктор води. Да, да. Може да успокои поне малко темпото и просто да е малко по-предпазлив. Това според мен е разковничето за победата тази вечер. Да, просто ето... Защото бразилецът хвърля удари, да. Но не виждаме да пластира нещо толкова ключово и чисто. Виктор свали гарда, много опасно според мен. Не знам защо така. След всеки един опит за тейкдаун, за събаряне е много изтощаващ. Боецът... Влизат. Туда е. Браво, браво. И спрол. Опит за тейкдаун избяга. Спрол на... Според мен Виктор ще успее да го изтърси. Браво, браво, точно така. Браво. Казах ви, Виктор е професионалист. Браво. Знае как да работи. Попадна право в капана му. Бразилецът се подведе, но остава може би една минута. Нормално. Да се надяваме Виктор да успее в... Виктор просто трябва да се... Да опита да пластира максимален брой удари. Да. За да извоюва и този рунд. И според мен ще издокара една добра победа. Може би ще... Бразилецът се опита да качи десен с крак нагоре. Може би ще опита да плени неговата дясна ръка. 5 секунди може би. 4. Край. Край. Истинско зрелище за публиката във Варна. Феновете са на крака. Големи адмирации за Виктор. Това момче направи страхотен матч. Ти видя, имаше един момент, в който го беше натиснал бразилеца и той с тейкдаун се спаси. Видяхме истинска битка на титаните. Браво! Дами и господа, сега ще очакваме, разбира се, и мнението на съдиите. Жава напълно. Вижда се шампионския дух в Виктор. Дори когато е изморен, не спря да работи и накрая успя да вземе топ позицията на земя. И според мен това му донесе победата над мача. Да. Знаете, че има правило, уважаеми дами и господа, съдиите да бъдат в нечетен брой, така че равенство няма как да има. А интригата ще кулминира до последната секунда. Искам да ви чуя. Аплодирайте! Категория до 65 кг. И реферът Росен Русев очаква от ляво и от дясно да застанат двамата епични бойци. Изключително зрелищна битка, която определихме още в самото начало, мейн ивент. Дами и господа, победител в тази битка, последната за това шоу, с 2 на 1 съдийски гласа, Виктор Димитров! Победа за Виктор Димитров, напълно логична според мен, Ники, как мислиш, че... Да, разбира се. Виктор извоюва победата. Матчът беше труден, но не невъзможен. Той успя да доминира последните
минути, може би последната даже минута на матча. Също така първи раунд беше за него. Напълно заслужена победа. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Гледайте BeOne Action, вашата спортна телевизия. От мен Йордан Петков. Приятна вечер. До нови срещи от Николай Николов. Аплодисменти и за страхотния боец от Куба, от предпросете от Бразилия, Едисон Баяна Гонсалвес. Аплодисменти! Сериозен опонент. Още веднъж Варна аплодира големият победител Виктор Димитров, Синегал!